Днешният ден е свързан с сефирата Малкут по един странен начин. Ние днес ще се занимаваме за шести път с Малкут, като ще говорим предимно за ангела хранител. Но ако си спомняте, миналия път учихме, че Илия, свети Илия, е всъщност представител на енергетиката на Сандалфон, архангела на планетата Земя. А знаеме, че едно от превъплъщенията на Илия е Йоан Кръстител, а Йоан Кръстител днеска се чества неговия рожден ден. Така че по някакъв начин днешния ден също е свързан с енергетиката на сефирата Малкут. Но преди да говорим за ангела-хранител, нека да видим какво се е случило в нашата школа преди 100 години. Виждате, че няколко поредни недели учителя използва непрекъснато книгата на живота, т.е. Евангелието на Матей, като преди 100 години той е използвал глава 27, 63 стих. 27 глава на Евангелието на Матей се разказва вече за това как е предаден Исус, какво се е случило с предателя. И тук вече, когато е разпънат на кръста, от 57 стих се говори, и когато се свечери, дойде един богаташ от Ариматея на име Йосиф, който също беше се учил при Исуса. Той дойде при Пилата и поиска Исусовото тяло. Тогава Пилат заповяда да му се даде. Йосиф, като взе тялото, обви го с чиста плащеница и го положи в своя нов гроб, който бе изсякал в скалата, и като привали голям камък на гробната врата, отиде си. А там бяха Мария Магдалина и другата Мария, които седяха срещу гроба. И на следващия ден, който бе денят след приготовлението за празника, главните свещеници и фарисеи се събраха при Пилата и казаха: Господарю, спомнихме си, че оня измамник приживе рече, след 3 дни ще възкръсна. Заповядай проче гроба да се пази здраво до третия ден, да не би учениците му да дойдат и да го откраднат и да кажат на народа възкръсна от мъртвите. Така последната измама ще бъде по-лоша от първата. И учителя използва 63 стих след 3 дни. Фразата след 3 дни. Беседата си учителя започва така. Ако тия думи бяха казани за някой обикновен човек, не щеше да ни учудва. Но те се отнасят до вярванията на съвременните християнски народи. То е казано не от прости хора, но от най-учените хора на еврейския народ, от служителите на църквата, отлично запознати с Моисеевия закон. Казват: спомняме си за това. От тук може да се види какво е било отношението на тогавашното духовенство спрямо Исуса. Сегашните християнски народи считат Христа за божество, за Син Божий. И затова ние не бихме желали да знаем как се обясняват те това противоречие. Не само в еврейския народ, но изобщо. Като проучваме историята на всички религии, няма учител, който като е дошъл в света, да е бил добре посрещнат. Във всички народи, без изключение, са ги посрещали като измамници и лъжци. Това го виждаме и при нас. Какво направиха с богомилите, какво направиха и с Орфей. И брастото го виждаме.
Където съм ли се добил? Да. За нас, хората, на положителната наука, ние може да си обясним това нещо много обективно. Има разногледи хора. Това са хора, на които очните нерви не са еднакво дълги. Та впечатленията от външния свят не си съвпадат в един и същи момент и се явява двоен образ. Единият образ се възприема по-рано, а другия по-късно. Тази аберация, т.е. отклоняване, съществува и в човешкия ум. Човек може едновременно да възприеме два образа, но законът е такъв. Не могат да се възприемат изведнъж два противоположни образа в природата. Защото ако един образ е хармоничен, другия ще бъде дисхармоничен. Но това проистича от факта, че в самия живот има две велики течения. Соковете, които идат от корените на дървото, имат едно свойство. А тези, които идват от клоните, имат друго свойство. Може да попитате защо става така. За обяснение аз ще си послужа с една аналогия с това, което става в природата. Защо корените на дървото не са прави, както клоните, а лъкатушат в земята? Понеже почвата е по-гъста. За да си пробият път, корените са принудени да изкривяват своята посока. А клоните, понеже растат в по-рядка атмосфера, техният растеж е по-правилен. Значи, когато схващанията на хората са материалистични, винаги има известно изкривяване. Например, евреите се отличават с краен материализъм, което може да се проследи в тяхната история. Братята на Йосифа го продадоха много евтино. Виждаме друг пример. Юда продаде Христа за 30 сребърника. Тия прояви на човешката душа са необясними за един обикновен човек. Затова учителя казва, че когато човек пристъпи към една школа, трябват му минимум 7 години да мълчи, да се смирява, за да може това криво разбиране, което е получил в материалния свят и от което не се е отървал, когато е влязал в школата, да може постепенно то да се изправя. Затова казва, необходими ви са минимум 23 до 27 години да бъдете в моята школа, за да станете ученици. Мои ученици, да. Благодаря ти, Ангел. Да, това трябва да се има предвид. То не е случайно казано. Нищо не казва учителя случайно. Защото ти да трансформираш тази личност, която е потопена в най-жестокия материализъм, си иска време. И да продължим с учителя. Ние помним, че онзи измамник, т.е. Исус, когато още беше жив, рече: след 3 дни ще възкръсна. Ние знаем, че той няма да възкръсне, но е нагласил да дойдат неговите ученици, да откраднат тялото му и да разгласят навсякъде, че той действително е възкръснал. Този въпрос от 2000 години не е разяснен. В цялата християнска литература, ако я разгърнете, ще срещнете разни теории дали е възкръснал Христос или не е. Защото ако той не е възкръснал, както е казал, тогава цялото веро на християните пропада. Но ако Христос е възкръснал, тогава веруюто на християните се базира на една основа, на която живота има възможност
да расте. Възкресението включва в себе си друг закон. То е състояние, минаване на душата в онова същинско състояние, в което е съществувала преди да е била въплатена в материята. Тоест, знаеме, че психичното тяло на човека се намира в ейцира. Докато човек живее в своето его, в своята личност, той няма как да възкръсне. Но когато направи трайна връзка с Тиферет, тогава той се свързва с своята божествена душа, т.е. със своята индивидуалност, и тогава можем да говорим за възкресение. Защо? Защото учителя казва, че минава вече личността, т.е. нишата част на душата в онова същинско състояние, в което е съществувала преди да е била въплатена в материята. Веднъж въплатена в материята, душата се опорочава. Също всички хора без изключение са нечисти. Поради това ние трябва да правим на земята големи усилия, за да можем със силата на духа да очистим нашето сърце, нашия ум, нашите действия и желания от това окаляне. Но, пак казвам, за това е нужно, за да има духа достъп до нашата личност, трябва да сме достигнали до Тиферет. Причината за окаленето е самата материя. Значи, тя е от такова естество, че се опорочава. Ако отричате, че материята може да се опорочи, тогава защо изхвърляме част от нея навън? Защо след вкусното ядене на бюреци, на палачинки, чувстваме неприятност, че понякога не искаме и да ги видим? Откъде се образува това? Вътре в палачинките ли беше? Аз считам, че нечистотиите са в самата материя. Като в затворено шише. Отпушиш шишето и виждаш какво има вътре. Човешкият дух трябва да изучи процеса на чистенето. А това беше в сефирата Есот. И сега, миналия път, учителя ни обеща, че ще ни доразкаже приказката за дъщерята на царя Бентам Берухи, и точно доразказва приказката. Трима ангели слезли от небето да донесат подаръци на царската дъщеря. Първият ангел, Амерфил, бил един от най-видните членове на ангелския свят. Той бил един от най-учените ангели, може да се каже, познавал тайните на битието. Този делегат за царството на всемирното бяло братство бил поставен от Бога на изпит. Като видял царската дъщеря, Амерфил се влюбил в нея и пожелал да влезе в скъпоценния камък на нейния пръстен. Да усеща винаги аромата й. Пожелал и се привлякал от камъка. Всеки ден той навлизал все повече в камъка и видял, че се обезобразява. Но да се върне назад не могъл. Искал той да се освободи, но как? Срам го било да се обърне към небето. Също така се срамувал и от приятелите си, че ще му кажат как така с неговите големи знания да се увлече от една жена на земята. Вместо да й каже, че обича, той влязъл в един камък и се покупил. Той почнал да гори от срам и колкото повече горял, камъкът ставал все по-блестящ. Питате, защо диаманта причупва лъчите и блести? Защото ангела е свързан още с камък. И днес той казва, аз ви моля, братя, не се свързвайте с никакъв скъпоценен камък. От голямата мъка у ангела се явило едно озлобление. Скрит в камъка, той не искал никого да вижда, пък и никой не искал да го знае.
Днес хората не подозират, не знаят произхождението на този диамант. След като се отдалечило от царството на бялото братство, този камък почнал да минава от ръка на ръка, докато след хиляди години дошъл в царството на Механ Мирфил. Той имал една дъщеря на име Мирфил. Тя не била благородна. И като влязал камъка в нейните ръце, у нея се зародило едно жестоко желание. Който се влюбвал в нея и предлагал да се оженят, тя казвала: аз ще се оженя за тебе, но след като ти извади очите. Идвали млади князе, царски синове и всички приемали желанието й. На всички, един по един, тя изваждала очите и ги туряла в едно шишенце. Като дошъл първия кандидат, ангел от диаманта пошепнал на Мирфил: извади му очите, аз не искам да ме гледа. Значи, тя била адепт на този камък. Князът казвал: извади ми очите, само ми дай да те прегърна. Така, обезобразен, тя го затваряла в една стая с слугинята си. Той прегръщал слугинята, като е мислил за царската дъщеря, а тя се смеяла насреща му и казвала: колко си мил, колко си хубав. На другия ден отивала да го пита доволен ли е. Много съм доволен, отговарял той. По същия начин тя постъпила с останалите кандидати и всички били доволни от нея. Ще кажете, колко е жестока тази царска дъщеря Мирфил? Питам. Съвременният свят не ви ли е дал по една лъжлива мума, която сте пригърнали? Вашите очи на място ли са? Не са ли извадени? Някой пригърнал една къща, друг министерски пост, трети се оженил, какви ли не глупости сте прегърнали и всеки мисли, че това е същността. Вие сте продали същността, изгубили сте Бога, изгубили сте любовта и казвате, че сте културни. Не, няма още култура в света. Духовното идване на Христа е през тази епоха. Първата негова мисия е да възстанови зрението на хората. Най-после в царството на Мирфил дошъл един адепт. Той казал: искам да видя царската дъщеря, да й кажа три думи. Тя се зачудила на неговото желание, но се съгласила да чуе тези три думи. Като се срещнали, той е запитал: познаваш ли този камък? Знаеш ли историята му? Моля, разкажи ми историята на този камък. Ако носиш още по този начин камъка, ще бъдеш най-нещастната жена в света. Защо изнасям този факт? Вземете, например, една мома, която се играе със сърцето на някой мъж. Ще ви кажа защо тя се играе със сърцето му. После адептът запитал царската дъщеря: можеш ли да ми покажеш своя пръв любовник? Ще ти го покажа. И го завела в стаята. Можеш ли да ме освободиш да остана за малко с него в стаята? Адептът попитал ослепения доволен ли от живота си. Искал да му каже истината. Има ли по-голяма истина в живота от това, което аз прекарвам сега? Има ли по-голям щастливец от мен? Тогава адепта му доказал, че той е голям нещастник и жертва на царската дъщеря. Като разбрал истинското си положение, той обещал на адепта да посвети живота си на истината, да не отмъщава за нещастието си и да люби ближните си като себе си. Адепта взел камъка от пръстена на царската дъщеря,
щупил го и го турил в очите му. На мястото на първия камък сложил друг фалшив. Но ангелът не могъл да се освободи от камъка. Той останал да се върти в очите на ослепение и така минал от една степен на еволюция в друга. Той започнал да изпълнява своята длъжност, но неговите деца пак са грешили. И сега ангела пак се проявява и се срамува за погрешките на своите деца. И сега, понеже днеска ще говорим за ангела-хранител, съм ви извадила няколко цитата от Извора на доброто, книгата, която Варненското бяло братство изучава тази година, която това са събеседвания на учителя през 44-та година в Светляево и е озаглавена тази главичка «Културата на ангелите», като съставител на Извора на доброто е Боян Боев и Борис Николов. Цялата вселена, обяснява учителя, която Бог е направил, е пълна със същества, които са много по-културни от нас, много по-организирани. На Слънцето има същества от ангелската иерархия. Те живеят в един етерен свят. Там няма никаква гъста материя, както на Земята. Там материята е в етерно състояние. Под думата ангели разбирам и такива същества, чието съзнание е тъй пробудено, че светят като слънцето. Ако посетите ангелите, ще видите, че при тях съществува такъв ред, какъвто не съществува на Земята. Хората имат такова понятие за ангелите, каквото мравките могат да имат за хората. Като питаш мравките къде е човека, те ще кажат, че хората са в онзи свят. Мравките не знаят човешкия свят. Мравката като пъпли по човека не мисли, че това е някое живо същество. Както мравките не ни виждат, така има невидими същества, които виждат нас, а ние не ги виждаме. Те работят за изправение на света. Ангелите имат съзнание. Те не смесват доброто със злото. Ангелската вселена е много по-голяма от нашата. Ние сме деца, а те са възрастни. Ангела като направи погрешка, за 10 000 години не го приемат на небето, а към човека са по-снисходителни. Какво са нашите грехове? Ангелите не знаят, защото ако знаят, ще се опетнят. Те са минали през друг път, но се интересуват и от нашия свят. Ние сме предметно учение за тях, както растенията са предметно учение за нас. Някои ангели са минали през една епоха на човешката мисъл и там са се сблъскали и паднали. Ангелите, като бяха изпитани, едни останаха светли, а другите станаха тъмни. Тези, които се възгордяха, станаха тъмни. Ангелите се интересуват от човека. Божественото в човека те не го знаят, понеже човек минава по друг път на развитие, а не по пътя, по който минаха те. Ангелите се учат от живота на хората, понеже в него има нещо незнайно за тях. Тази опитност, която ние имаме, те я нямат. Ние не знаем опитността, която те имат, затова ние ставаме интересни за тях. Те са били човечество преди милиони години. Ангелът носи знание, приложимо за всички светове – физически, духовен и божествен. Що е ангел? Ако съберете цялото знание на човечеството, колкото
То знае от хиляди години. Ангела знае всичко това и знае и нещо още. Нещо повече. Ангелите са възвишени същества, които изпращат енергии по цялата Слънчева система. Земята е много тясно поле за мощта на един ангел. Ако ангел се движеше с бързината на светлината, той за час от секундата щеше да обходи цялата Земя. А той се движи с по-голяма бързина. Ангелите имат тела много по-устойчиви от нашите. Един ангел може да владее своето тяло така, че може да става видим и невидим. Когато ангела гледа човешкия живот, той не вижда това, което хората виждат. Когато някой ангел ви посети, тогава сте идеалисти. А като дойдат прости духове при вас, казвате: простаци сме, невежи сме, говеда сме. Ангелът е същество на абсолютната справедливост и чистота. Дрехите им са в класически стил. Трябва да живееш като ангел, за да се облечеш с ангелски дрехи. Трябва да мислиш право, за да се облечеш в божествената мантия. Ангелите са на степени. Има ангели от първо, второ и трето небе. Те говорят на различни езици. За ангелите, които живеят в първото небе, е скрит живота от второто небе, а за тези от второто небе е скрит живота от третото небе. В ангелския свят никога не можеш да произнесеш дума, когато не обичаш предмета, когото тя означава. Например, ако обичаш ябълки, можеш да произнесеш думата ябълка, но ако не ги обичаш, не можеш да произнесеш тази дума. Там не можеш да казваш: аз не те обичам, защото преди да кажеш това, онзи, към когото отправиш тази дума, няма да го има вече пред тебе. Човешкият език в сравнение с небесния, с ангелски език, е като грамотевица. Ангелите са служители на Бога. Има ангели на любовта, на мъдростта, крутостта, въздържанието и прочее. Специфичните добродетели се представляват от особени ангели. Също така и специфичните изкуства. Например, има гении на музиката, на поезията и така нататък. За съществата от Божествения свят няма смърт, няма прераждане. Божественият живот е живот на съвършенство. Ангелите са същества, които са взели участие в създаването на света. Всички божествени сили минават през нас. Те ни охраняват, те ни помагат, носят ни божествени благословения. Разумните същества работят и ръководят процесите в растенията. Това са специална категория ангели, които работят върху растенията. Всичкото растително царство е дело на ангелите. Тази интелигентност в растенията е на ангелите. Например, как правилно са наредени зранцата на един грозд? Каква правилна форма имат те? И да си припомним, че върху лявата и дясната колони работят ангелите на служението. Едните са ангели на активното съдействие, а другите са ангели на пасивното съдействие. А средната колона, централната колона, се обитава от ангелите на възхвалата. Ангелските воинства се разделят на 9 класа, разположени под кетера на Ейцира Хайот Хакодеш. Ангелския ранг или клас ангели, съответстващ на Малкут,
Знаем, че ангелските иерархии се намират в Ейцира. Тези, които съответстват на Малкут, се наричат Ишим. Тази дума буквално се превежда като човешката раса. Но по-точното определение на Ишим е душите на тези, които са намерили съвършенството. Светиите, гениите, талантливите. Традиционно се смята, че ангелите, ви тези неща ги знаете, само припомням. Традиционно се смята, че ангелите изпълняват задача, възложени от Бог в съответния свят. И в този случай се предполага, че човешките души, поне потенциално, са способни да играят същата роля в великото дело на сътворението. Архангелите и ангелите на дървото на живота олицетворяват съответно световете Брия са архангелите и света Ейцира са ангелите. В сферата на Малкут архангелите, Малкут на Брия, са архангелите Метатрон и Сандалфон. Като знаем, че Метатрон е архангел и на сетвирата Кетер. Като архангел Метатрон представя модели, издигащи се до енергиите на висшите сфери. Тоест, той потиква съзнанието на човека да се издига нагоре. А Сандалфон представя модели на еволюционния процес, т.е. по спиралата, когато се движи човек нагоре. Ишим, ангелите на Малкут, от своя страна олицетворяват процесите на човешкото възприятие, благодарение на които можем да опознаем материалния свят. И да се върнем към нашия автор. Малкут 43-та точка. Иерархиите на ангелите на Малкут се наричат Ишим, но тук е преведено Ашим. Само го виждам като Ашим, затова ми се струва, че е неправилно преведено. Навсякъде го пишат Ишим. Както и да е. Което се превежда души на огъня. Може да се разгледа като атомарно съзнание, което обединява в едно цяло физическата материя. Тоест, съзнанието на най-издигнатите човеци се обединява в това атомарно съзнание, което обединява в едно цяло физическата материя. А мундиалната чакра, знаем, че мундиалната чакра се намира в макрокосмоса, в сферата Малкут, сферите на елементите е адекватно обхваната отгоре, от света Ейцира, от иерархията на ангелите Ишим. Стана ли ясно? Духовното преживяване на Малкут е познанието и общуването със свещения ангел-хранител. Свещения ангел-хранител много често се бърка с висшия аз на индивида, който се намира в частта, в триъгълника Тиферет, Гебура, Хесет, Додаат. Зад нишия аз или личността, която обхваща Нецах, Хот, Ясот, Малкут. Но в действителност ангела-хранител е нещо различно от висшия аз на човека. В дълбоката древност на проявлението, преди човечеството да започне своето пътешествие по пътя на еволюцията, божественият замисъл от Кетер е бил проектиран в ума на Бога, в съзнанието на рояка от божествени искри, които се намират в сферата Бина, които съставляват основата на човечеството. С настъпване на еволюционния живот, рояка се разпръсква
вече знаем, че се разпръсква в Нецах, и започва да действа като самостоятелни единици, като в същото време понятието за божествения замисъл също се разпръсква. По една малка част се присъединява към всяка божествена искра. Тоест, божествените искри към всяка една от тях имаме божествен замисъл, който се нарича ангел-хранител. Той следва божествената искра по целия нейн път. Стана ли ясно? Тя е еднаква за всички, нали? За искра. Значи, не. Значи, божествените искри, всяка от тези искри има своя орис. Път, по който трябва да мине, да достигне до надира, до Малкут и след това да се издигне нагоре, като занесе в цялото своята опитност. Това е нейната орис. Тази орис, който е Бог. Тя се определя в Бина. Да, ангела, значи, това иска да каже Гарет Найт в 44-та точка, че всъщност божественият замисъл за тази искра, той е част от божествения замисъл, нали, той има друга същност от божествената искра, но той върви заедно с нея по целия път на нейното развитие. Затова това не е нейния виш аз, а е част от божествения замисъл. И помага тя да следва този замисъл, който е за нея. Стана ли ясно? Ангелите хранители не са еднакви за искрите. Ангелите хранители не са... Не са искрите. Не са искрите, но този ангел хранител е другия и следващия. Всеки е към дадена искра. Всеки си има собствен. Собствен ангел хранител, който отговаря само за него. Вървят като двойка. Това обяснява Гарет Найт. Разбира се, в голяма степен е метафора, но изводите са твърде важни. Истинското духовно преживяване на познанието и общуването със свещения ангел-хранител не е астрално видение, а осъзнаване на действителната съдба, която всяко човешко същество трябва да изпълни като своя еволюционна задача. Защото ангел-хранител знае пътя на тази божествена искра, защото тя като потъни в материята съвсем забравя какъв е пътя. Но ангел-хранител и припомни. Стана ли ясно? Да. Той е част от Бога. Той не сме част от Бога, но просто ангел-хранител не се развива. Той си има задача да те пази. Докато божествената искра трябва да мине през всички опитности, да освои материята и след това тази опитност да я занесе горе в цялото. И тук учителя в много беседи говори за ангела-хранител. Например, в лекцията от младежки окултен клас от 16 ноември 24 година ролята на противоречията и влиянията на планетите обяснява. Физическият човек започва да се радва, вдъхновява се и казва: дойде ми някаква идея. Това е резултат на поетичния гений от човек. Всеки има по един такъв гений. Трябва само да го долови. Това не е нещо фиктивно, но действителност, една истина. Някои го наричат ангел-хранител. Той е толкова интелигентен, с толкова светло лице, с такъв нежен глас, с такива висши трептения наоколо си, че от всяка негова клетка диша живот. И когато иде той, всякога се усещате радостни, всичко наоколо ви е светло, но щом си замине, ставате неразположени, чувствате стеснение в сърцето си.
Някой път духовният човек ви запитва: кажете ми сега, вие нещо от вашия живот. И вие почвате да му разправите за вашите тъги и скърби, а той ви слуша и почва да мисли как да ви помогне. Той бутни едно бутонче и веднага теченията във вас се изменят и ви светва. Но дълго време ще му разправите без да го лъжите. Той ви слушва внимателно и казва: право говорите. И след това се записва всичко, каквото му казвате. Ако казвате право, и резултата ще бъде прав. Ако казвате криво, и резултата ще бъде крив. Та невидимия или духовния свят взема живо участие в живота на разумните хора. Те посещават всеки ден тия, които разбират. И тук съм ви сложила две картинки, как ангел-хранител пази момиченцето, което си бере цветенца без да види, че има мечка в полето. Ангел-хранител и прочетва, че трябва да се пази. И тук, когато сме болни, ангел-хранител ни пази и ни носи в ръцете си. Извинявай, тази фраза Еми, той непрекъснато. Значи ние имаме свободна воля. Той ни нашепва, обаче дали ще го чуем? Не, това е ясно, но да се отиде или дойде, значи ли, че има пауза? Ами, така както го казва учителя, да. Значи, че има моменти, в които ние даваме път на ниши същества до нашето кормило на живота, да го завземате, а не нашия ангел-хранител. Защото ние трябва да дадем достъп на ангела си все пак. Въпреки всичко, той ни пази. Ангелите ни помагат. Ние сме им помагали, когато те са били на място на човечеството. Кажи, миличко. Нашите тела са били животински и сега те ни помагат. В бъдеще, когато сегашните животни дойдат до човешка степен на развитие, ние ще им помагаме. Писанието казва: да не кажеш една празна дума пред ангела, който ти ръководи, защото това ще разруши твоето дело. Значи, ако не уважаваш ангела, който ти ръководи, ще изгубиш всичко и ще се почувстваш безкрайно нещастен. Съществата, които са завършили своето развитие, изпращат своята любов към нас. Трябва да се свържим с тях. Както на Слънцето, така и в другите слънчеви системи, те мислят за нас. Това е пак от извора на доброто. Когато сте в мрак, когато сте нападнати от изостанали същества, ще дойде една светла душа при вас и ще ви каже нещо, ще ви донесе една нова идея. Тези светли души ще ви кажат: ние ще бъдем с вас. Това са помощници, ангели, хранители на човечеството. Тези напреднали души ви заобикалят и благодарение на това вашия живот може да напредва. Трябва да правите усилия да станат умовете и сърцата ни олтар, за да работим заедно с тези напреднали души. Човек трябва да изучава не само физическия свят, но и духовния. Той трябва да се свързва не само с физическия свят, но и с духовния. Той трябва да се свързва с напредналите същества, които му помагат в неговия път. Много от нашите мисли са плод на мислите на висшите същества. Когато някоя семка от тези плодове падне в ума, сърцето и душата ви, тя вече сама по себе си се организира. Това са божествени идеи, които поникват във вас. Те са голямо богатство. Ако всеки ден във вас прониква по една от тези малки скъпоценни мисли, в продължение на 10 години, вашия живот коренно ще се измени. Това пак е от извора на доброто от 44-та година. И в лекцията от младежки окултен клас Божественото Бутаоце от 21 декември 1924 година
Учителя отново говори за ангела-хранител. Колцина от вас имате опитността да знаете, че някъде извън земята имате един добър приятел, един ръководител, един ангел-хранител или както някой го наричат азът. Той е онова същество, което взема голямо участие във вашия земен живот. Той се интересува от всичко около вас и всякога в най-големите мъчноти ви идва на помощ. Той е първият и последен приятел в живота ви. Това нещо мнозина от вас го приемат като едно философско твърдение, като една вероятност. Но дали е абсолютна истина? Не знаете. Та във вашия ум идеите всякога трябва да бъдат положителни. Когато действат окултните сили, те действат сега, веднага, днес. Отложите ли за утре, работата е свършена. Тоест, никога няма да я направите. Всяка свещена мисъл се проявява в света на мисълта, после в астралния свят и най-после на физическия свят. След като и се даде форма, тя придобива съществуване. И тъй, настоящето е божественото. Значи, божествените идеи действат в настоящето. Бог ни говори в настоящето. Но Той никога не повтаря. Той говори веднъж на ума, втори път на сърцето и трети път на волята. И забележете тая фраза, че кое ни разбра, мило? Волята. Забележете какво казва учителя. Бог ни говори в настоящето, но никога не повтаря. Понеже сега така ми дойде на ума, че в братството има едно съпротивление срещу това да се работи по съветите, както е посъветвал учителя. Защо? Защото го е казал един път. Но тук виждате какво казва. Бог никога не повтаря. Значи то ти се казва, ти ако не го изпълниш, проблема е твой. Не на учителя, не на Бога. Да бъдем божествени хора, това подразбира постоянно да живеем в светлина. Ако човек може непрекъснато да живее в светлина, той е постигнал вечното щастие. Това зависи от него. Вие задавали ли сте въпроса за дълбоките причини, които са заставили растенията да пуснат едната си половина, т.е. своите корени в земята, а другата половина, т.е. клоните си във въздуха? Съвременните естественици казват, че растенията пускат корените си в земята, за да черпят от нея сокове и да се хранят. Питам. Хората как черпят енергия от земята, без да заравят краката си в нея? Хората ходят на два крака и с тях влизат във връзка с силите на земята. Ангелите пък никак не стъпват на земята. Хората си представят ангелите като същества с два крака, подобни на тях. Доколкото ние знаем, ангелите никога не стъпват на тази земя, която е направена само от умрели клетки. Когато ангелите слизат на земята, те кацват върху главите на хората и вървят от глава на глава. В това отношение човешките мозъци представляват стъпала, по които ангелите ходят. Както виждате, това е особена философия. При това забелязано е, че колкото по-често ангелите стъпват върху мозъците на хората, толкова мозъците им са по-обработени, а следователно и хората мислят по-добре. Колкото по-малко ангелите стъпват върху мозъците на хората, толкова по-зле мислят. Ние не говорим за ума, но за мозъка на хората. Това учителя го говори в лекцията Разковничето от общия окултен клас от 6 януари 1926 година.
А в неделната беседа «Движение в природата» от 2 май 43-та година учителя ни обяснява. Всяка сутрин Бог изпраща по един ангел от небето, който дойде, поздравите и се връща. Ако вие сте разположени, ако слушате, ангела остава по-дълго време. Ако любовта е по-голяма, по-дълго време остава. Колкото любовта е по-малка, толкова по-малко време остава. Този ангел, който всяка сутрин идва, той е като изгряващото слънце. Както слънцето изгрява, така и един ангел идва с изгряването на слънцето и носи Божието благословение. Ако сте готов, ще даде своите наставления. Ако не си готов, ще си отиде и на другата сутрин пак ще дойде. Реко, използвайте движението на ангела. Движете се. Обикнете Господа. Благославяйте Господа, че имате крака. Благославяйте Господа, че имате ръце. За пръстите, за очите, за носа, за ушите, за устата си, за ума, за всичко това, което имате, да благодарите. Благодарете, че може да свирите, че може да пеете, да говорите, че може да направите добро. Каквото да и да направите, благодарете от единия край до другия. Услужвайте се и се обичайте. Това е новия живот. Както ангелите помагат, така и ние трябва да се научим да помагаме. То е движение. Не да разсъждаваш, но веднага изпълни волята Божия. Може да кажеш, че времето е развалено. Да не те спъва времето. Светът е такъв. Да не те спъва света. Ангелите нищо не ги спъва. Идват и се заминават. И продължаваме с Гарет Найт. Истинското духовно преживяване на познанието и общуването със свещения ангел-хранител не е астрално видение, а осъзнаване на действителната съдба, която всяко човешко същество трябва да изпълни като своя еволюционна задача. Обикновено това ще се прояви като един вътрешен подтик в човека и такъв индивид преминава през физическия живот с мисия. Той е човек на провидението. От време на време този импулс към определена форма на активност може да се възприеме като отделна същност, както в случая с Сократ. Ето го Сократ нарисуван. И неговия даймон, не знам къде е ударението, който вероятно е бил аспект на неговия свещен ангел-хранител. И тук съм намерила какво значи даймон, като намерих една картина на Франсуа Андре Винсент, Алкивиат и Сократ. Рисувана е през 1766 година. Ето го даймона, ето го Сократ. Даймон. Не демон, не друго. Като даймон означава, преведено от гръцки, божествена сила, която разпределя, определя, или означава още предопределение, съдба, божество от по-долен ранг, особена сила, която помага на Сократ, защото само той си има такъв, да открива истината. Платон в Федър описва даймона като някакъв гений, който предпазва Сократ от погрешни мисли и действия по пътя към доброто. Даймонът напътства философа чрез знамение. Това е необходимата и рационалност в иначе рационалните теоретични построения на философа. В Пир Диотима обяснява, че даймонът е посредник между боговете и хората, говорейки им в будно състояние
или на сън. Просто така определя думата да има. Допълнителните символи на Малкут включат магическия кръг и триъгълника за евокация, което означава действителното проявление на магическата работа. И тук ето как Менли Хол показва фактическата работа на мага. Виждате, че той се е оградил в кръг и е стъпил върху триъгълника. Магическия кръг е област на ограничаване, в която магиосника е избрал да работи, а триъгълник е областта, в която той призовава дадената същина да се яви. Това е повече със символично, отколкото с практично значение, тъй като етерното призоваване на безплътни същности е твърде ниша форма на магията и рядко е използвана в днешното време. Олтарът на двойния куб е всъщност шестостен, въпреки намека за името и за 10, числото на Малкут. Малкут, разбира се, сам по себе си е един олтар, тъй като е мястото, върху което или в което се спускат висшите сили, а в друго отношение е един олтар, освен това е и врата, където цялото битие се принася в жертва на посвещението, на олтара на жертвоприношението, което не означава кръвопускане, въпреки че е също толкова драстично. И тук съм ви дала пак от Менли Хол картината с Питагор. Това е неговия олтар. Като в тази схема на дървото на живота се вижда, че Малкут е и врата. Врата към посвещението от материалния свят, да издигнем съзнанието си към астралния свят на Ейцира. Да. Зад него има дърво на живота. Долу. Да, ето го дървото на живота. Той има много символи тук, но нали аз как да покажа неговия олтар, двойния куб. Пороците на Малкут, сега това е много важно, защото всички сме засегнати. Пороците на Малкут са алчността и инерцията. Алчността е очевидна. Човек само да се вгледа в състоянието на човешката раса днес, а с инерцията може да се срещне всеки, който се опитва да промени нещата или да се занимава с някакъв вид творческа дейност. Това Успенски го нарича заспиване. Това е инерцията. И трябва да се справим с лакомията на всяко ниво, не само в храненето, на желанията, на мислите. Това е всъщност отрицателната енергетика на Малкут. А добродетелта е здрав разум, който е действителният ключ и най-същественият за езотеричното развитие. Защото не този, който крещи Господи, Господи, трябва да бъде слушан. И в това се включват някои аспекти от самия човек, в допълнение към шарлатаните от външния свят. И тук пак допираме до Успенски. Позволих си съвсем малко да ви цитирам от психология на човешките еволюционни възможности, защото Успенски най-добре ни обяснява какво значи здрав разум. Човек живее под два вида влияние. Първият вид включва в себе си интересите и стремежите, създадени от самия живот. Здраве, безопасност, богатство, наслаждение, развлечение, защита, щеславие, гордост, слава. Това са все влияния, ще ги наречем А. Към втория вид
се отнасят интереси, които са подбуждани от идеи, които не са създадени от обикновения живот, а са привнесени от школите. Те са хвърлени в общия водовъртеж на живота, преминават през умовете на много други и достигат до човека посредством философия, наука, религия, изкуство. Те винаги са смесени с влияние от първия вид и въобще малко напомнят това, което са били в началото, както са дадени в школата. Това е влияние Б. Например, в България хората, това са влияние Б. Те са се играли в школата, както се играе паневритмията, на ранина. Да, и тайно. И знаете, че сега се играят и вечер, и когато им дойде. Макар, че хората не знаят за съществуването на тези два вида влияния, последните им въздействат и така или иначе хората им отговарят. Ако човек се намира изцяло под общото влияние А или на някакво частно негово проявление и е безразличен към влияние Б, то с него нищо не се случва, а възможностите му за развитие намаляват за всяка година от неговия живот. В определена възраст те напълно изчезват. Това означава, че човек умира още при живе. Тоест, ако той се върти само в егото, в личността и не дава достъп до влияние Б, той за него живота, след като такъв човек иска висше образование, иска коли, иска дрехи, иска семейство, иска все материални блага. И когато постигне всички тези и в един момент го пенсионират, той няма смисъл на живота. Няма вече към какво да се стреми. И колкото и пари, и имоти, и каквото да има, той е вече умрял човек. Може да живее, но живее без идеал. От друга страна, говори Успенски, ако човек не е напълно във властта на влияние А, а влияние Б го притегля и заставя да чувства и размишлява, ако достигнатите от влияние Б резултати станат достатъчно, те се сливат и образуват в човека така наречения магнетичен център. Магнетичният център ориентира интересите в определено направление и им помага да се задържат в това направление. Магнетичният център не може да замени школата, но може да помогне да се осъзнае нейната необходимост. Той помага да бъде потърсена школата. Притежаването на магнетичен център е първото изискване за влизане в школата. Правилният магнетичен център не само помага да бъде открита школата, но и да бъде усвоено учението, нещо, което се отличава и от влияние А, и от влияние Б, и може да бъде наречено влияние С. Но моята цел е не да разглеждаме психологията на Успенски, но да разберем, че не можем да имаме здрав разум без развит магнетичен център. Но дори и да се започне да се развива този център, ако егото надделява, такъв човек ще влиза в една школа, в друга школа и щом те не му пасват на неговия характер, той ги отрича и минава към следващата. Така че да се не той да спазва изискванията на школата, а школата да спазва неговите изисквания. И такъв човек всъщност пак няма здрав разум. Може пък да влезе в школата, но да критикува. Тук няма хармония, там няма хармония. Този защо говори, оня защо говори. Този човек също няма магнетичен цел. Трябва ли, нали, трябва да бъдеш в школата?
Значи, когато ученика е готов, учителя го привиква. Тоест, не е ученика, който си избира школата, а учителя си избира учениците. Но за да те избере учителя, трябва да развиеш магнетичния център. А за да го развиеш, трябва да слушаш ангела си хранител. Виждате как са навързани нещата. Значи, за да имаш, за да развиеш здрав разум, трябва да попаднеш под влияние С на магнитния център. Магнитният център е този, който те завежда до школата, т.е. в Малкут. Там си слушател, ама още не си даже и кандидат ученик. Но ако не го развиеш, оставаш в оградата на школата, защото там може да ти е удобно да те хранят, така да ти се развива егото, но не вървиш нагоре. И чак когато тръгнеш в и тръгнеш към есот, към кандидат ученичеството, тогава вече този магнитен център, той няма нужда от него, защото ти вече влизаш в методиката на школата и тя те ръководи. Но за да го развиеш е необходимо време. Минимум 7 години. И затова хора, които влизат в братството и почват да влизат в младежко окултен клас, общ окултен клас, те всъщност са в голяма грешка, защото вместо да се смирят, те още повече им се раздува егото и смятат, че много знаят. А всъщност, колкото по-малко знаеш, толкова мислиш, че знаеш повече. И почваш да даваш акъл на другите. Затова Питагор е казал, до 7 години нямаш право да се обаждаш. Камо ли да гласуваш? Камо ли да гласуваш или пък да бъдеш избиран. Защото това, което знаем е под влияние А, то не ни върши работа в школата. Ние трябва да се да изчистим влияние А от себе си. Това е, което исках тук да споделя от Успенски. Той го е, разбира се, го е обяснил перфектно, аз съвсем малко ви зачекна. Като добродетелта на Сефирата Малкут, освен здрав разум, е и смирението. И учителя преди 100 години, на 22 юни, четахме тази беседа на 22 юни тази година, първичната връзка казва: сега всички искате да бъдете ученици. Първото нещо, което се изисква от вас, е смирението. Да ходите с наведени глави, това не е смирение. Смирението подразбира такова състояние на душата, при което човек възприема великото, божественото, което осмисля живота. Смирение се приспособява към всички условия. Всички учители са минали през смирението. Ако великият учител Христос казва, че има смирено сърце, колко повече вие, които искате да станете ученици на бялото братство, трябва да придобиете смирение. Един ден и вие трябва да кажете: ние сме смирени по сърце. Питате: ако смирението надделяваше в света, щеше ли да има несъгласие, противоречие между хората? Щом е така, да приложим смирението като първо условие в живота. Понеже отворихме широко вратите на школата, смирението на ученика ще се познае от неговото поведение. Между учениците трябва да има взаимно почитание. Освен смирението, нужни са още 4 качества. Абсолютна честност, каквото каже човек да го изпълни. Да бъдете добри, добродетелта прави човека устойчив. Доброто е морално качество, което принадлежи на божествения свят. Честността е качество на човешки аз. Ученикът трябва да бъде крайно интелигентен. Неговия ум да бъде гъвкав, да схваща моментално всички тънкости, да не се лъже. Каквато задача му се даде, веднага да я реши. Ученикът трябва да бъде още
благороден и великодушен. Значи, честност, доброта, интелигентност и благородство. Това са четири качества, присъщи на ученика. Всеки трябва да се стреми да изработи в себе си тези качества. Те са разпределени по четирите сефири на личността, които оформят личността. След като ги добием, можем да говорим, че може да наприемат в школата на учителя. И да продължим с Гарет Найт. За митологичното учение, очевидно всички земни богове и богини притежават голямо значение, що се отнася до сефирата Малкут. Деметра и Персефона, ето Деметра и Персефона, вероятно повече от всички, защото те са божествата на елевсинските мистерии, които са били един от най-великите центрове на вътрешния аспект на култа към земята. Много може да се постигне от изследванията на кабирските мистерии и от боговете на долния свят. Умишлено не се спирам сега на тези мистерии, защото като тръгнем по пътищата, вече ще ги разгледаме по-подробно. Само сега искам да кажа, че и елевзинските мистерии, кабирските мистерии всъщност в основата са тракийски. На остров Самотраки. Самотраки. Така. С това нашия анализ, казва Гарет Найт, на 10-те свещени сефири приключва. На Малкут беше отделено повече място и много лесно може да му се отдели още повече, защото ние сме същества потопени в тази сфера. Независимо дали ни харесва или не, а тя е една от най-важните в цялото дърво, защото е вратата към цялото последващо духовно развитие. И докато уроците на Малкут не бъдат добре и трайно освоени, пътищата към по-висшите сфери ще бъдат затворени за нас. Затова, когато намерим школата, трябва да се смирим, че сме се намерили вече в осветеното пространство на школата и трябва да учим методиката на упражненията, изпълненията на упражненията, които са дадени на търсещите, за да може търсещия да направи трансформация. И едно е много важно. Всички трябва да знаем, че преди да се срещнем с учителя, учителя ни изпраща водач. Водач, който отговаря за нас. Той ни въвежда в школата, защото той е поне на едно стъпало по-високо от нас и той знае как да ни приведе по най-добрия за нас път, да ни даде най-добрата методика, която е за нас, да ни подаде литературата, която трябва да четем, защото всички забравят, че учителя е започнал с Търновските събори. Колко групи в страната изучават Търновските събори? Колко са направили упражненията, дадени в Търновските закони? Идват в братството. Братството е на младежки окултен клас, да речем, 5-6 година. Ами влиза оттам. Ама ти нямаш основа. Оттам нататъка егото ти расте и вместо ти да трансформираш, ти започваш да падаш надолу. Защото най-важното за търсещия е да се трансформира. Тази личност да се смири, да добие търпение, кротост, безкористие, а това не е лесна работа. Никак даже. Искаш да кажеш нещо, Милитко? А кротост спрямо божественото. Да. Защото на нас предното ръководство ни набиваше в главите, че трябва да сме смирени, а то да ни ограбва. Значи, смирението, търпението, кротостта,
това е спрямо Божественото. Защото Христос не бил никак кротък спрямо търговците в храма. Ами обърнал сергиите. Така че трябва да имаме... Но докато нямаме здрав разум и магнитен център, с който да имаме различаване, винаги ще налъжат. И спрямо садокеите и фарисеите също не имаме. Постоянно ги е критикуват. Точно. Направо ги е делкал. Лицемери. Така, и последното, което ни казва Гарет Найт, твърде човешко е да се интересуваме от това, което е отдалечено от нас. Ала в окултизма, както и във всички неща, е важна единствено, непосредствено следващата стъпка. И тази стъпка за всички нас е точно пред нас в физическия свят, в Малкут. Това са последните думи в тази глава за Малкут. И да видим какво е казал учителя преди 100 години. Сега Христос застава пред вас и казва: вярвате ли в това, което ви казвам? Този измамник казва, фарисеите го казват, че след 3 дни ще възкръсне. Ние не вярваме, да не би учениците да вземат тялото му. Ето, сега Христос е пред вас и ви пита: вярвате ли, че аз възкръснах? Не бързайте да ми кажете. На мене не отговаряйте. Не искам леко да мислите. Това е един много сериозен въпрос. Вярвате ли, че аз възкръснах? Вярвате ли, че аз донесох божествената любов? Вярвате ли, че това учение, което проповядвам, може да донесе възкресение, може да донесе любовта? От 2000 години седите на 2 стола и казвате: хайде да отидем в евангелската църква, хайде в православната, в католическата. Теософите ви бойдисват в една боя, окултистите в друга, има повече от 40-50 краски. Че си теософ, католик, евангелист, не е важно. Питам, твой учител ще дойде ли? Ако не си го намерил, ти си човек на заблуждението. Ако си го намерил, ти си човек на възкресението. Казваш: аз съм окултист. Добре, твоята наука дала ли ти онова учение, он е съществен живот на безсмъртието? Аз съм християнин. За тебе Христос възкръсна ли? Христос седи пред вас, а вие питате: учителю, къде? Тук той посочва, че Христос е принцип, а не личност. И съдбата е почнала най-напред е почнала най-напред от България. Ако българския народ не приеме това учение, нещо страшно иде за него. Но да го знаете, вие ще видите какво ще дойде. Ако го приемете, ще бъдете един от първите народи. Учението на Христа. От вас, българите, се иска допис. Човек трябва качеството на Малкут, добродетелта трябва да бъде изработена не само от учениците на учителя, а от целия български народ. Аз ще ви кажа какво значи да бъдеш смирен. Никога да не лъжиш, да бъдеш свързан с Бога, да имаш велика душа, да бъдеш благороден и възвишен във всичките си прояви. Това значи смирен. Такъв трябва да бъде българинът. Ние трябва да бъдем такива, каквито са били предците на всемирното бяло братство. Като онзи човек, който е направен по образ и подобие Божие, който е наследил цялата земя. Това е Христос. Той казва: аз съм първия,
направен по образ и по подобие на Бога. Ако слушате, ще имате Божието благословение. Ще минете от смърт в живот и когато аз бъда вдигнат, ще привлека всички към себе си. И всички култури, които идат в света, носят името на първородния брат на човечеството. Ще го попитате, няма ли друг изходен път? Днес или никога? Не се надявайте, че друг път ще дойдат благоприятни условия. По днес разбирам, че Божественият дух сега минава навсякъде. През всички европейски народи и казва: свестете се, свестете се. Навсякъде говори този дух. Няма човек на когото да не говори той. На всички казва: с любов, а не с насилие, не с убийство. Следователно, повдигнете сърцето си към Бога и се молете. Нека си реши този въпрос от Православната църква. Възкръснал ли е Христос в Православната църква? Приета ли е любовта в Православната църква? Една църква има в света, но вън от църквата е всемирното бяло братство. То е по-високо от църквата. Но още по-високо от всемирното бяло братство е Царството Божие. Следователно, църквата е първото стъпало, всемирното бяло братство е второто стъпало, а Царството Божие е третото стъпало. Най-великото, което трябва да се прояви. Във всички сърца и умове да живее Божията любов и като се срещнат хората да знаят, че са брати и сестри, че са деца на един баща, на една любов, на една мъдрост и на една истина. Желая любовта и мъдростта да проникнат в сърцата и умовете ви и да се съединят в едно. С тези думи на учителя завършваме тази учебна година. Живот и здраве, ако е рекал Бог и учителя, до година от 16 септември ще почнем да разглеждаме вече пътищата. Ще направим един малък преговор за Малкут и ще тръгнем по пътищата нагоре, от 32-я път нагоре. Има ли някакви въпроси? Виждате колко е сериозен учителя преди 100 години и виждате, че за 100 години от човечеството не е мръдно. Пак се убиват, пак лъжат, пак крадат. Но ние, след като сме се докоснали до словото на учителя, трябва да се стараем колкото можем по-добре да следваме неговите завети. Ами, благодаря ви за вниманието. Кратка почивка и от 11 часа е Христо. Има интересна беседа. Значи, кой има горе, нали, казва една сестра: аз съм смирена, аз съм смирена, аз всички ги обичам, аз всички ги обичам, и прави монтажи един срещу друг. Ими толкова си якъл. Примерно, аз сестра Милена много я уважавам, обаче мъже и не мога да го понасям. Е, това е разделението на едно семейство, да не говорим за братството по същия начин. Аз обичам човече.